Гледай, сега ще ви го фани, гледай! Гледай къпе! Гледай сега къпе, бе! Виж как го хваща, бе! Виж как го хваща, бе! Това не може така, нали? Да, ето го! Ето го! Ето! Ето хваща го! Ето, хвана го, Вижда се, ето хвана го! И аз го хвана. Ето ми се вътре. Ама аз си правя снимка, малудо. Знаеш от какво може да е Ето такова? хвана го! Каква? Да писва да и сега не види, На да! филма на това. Ето, хвана! На Хвана Столичани го! в повече. Дори в близост! На Столичани Това в не е повече фенер, пускаха бе, гледай, стои не е Дай, да! да доди. Не е фенер, това не е фенер! Как да не? Какво е Не НЛО? е фенер! Да казва, бе. Не е фенер, бе! А фенер е, той е... виж, ето Дей си такова. пожелаеш там... Да, какво е фенер? Нали пускахме? Ти да си... Такова ще пръстъсва в устата. Suavemente, besando, waiting together, if I take you away.